Знаеш ли, че флипърите правят пари от продажба на имоти, без да имат цялата сума или да купуват самия имот? Ето как работи. Харесваш имот на зелено или на максимално ранна фаза. Плащаш за него първата вноска, която стандартно е 20 или 30%. Повечето флипъри се движат в групи и купуват повече от един имот в сградата, а не рядко и цялата сграда, с което си гарантират по-добри условия пред инвеститора, по-атрактивна цена на квадратен метър или по-малка първоначална вноска. В момента, в който платиш първите 20% и вече си резервирал имота, започваш да търсиш купувач, но на нова, по-висока цена. Обикновено, за да работи тази конструкция, трябва да мине време. Сградата да мине на по-късен етап, поне Акт 14, така ти в никакъв момент не достигаш до придобиване, а директно прехвърляш на новия купувач с тристранно споразумение. Ако си договорил цена от 100 единици с инвеститора и си платил 20 единици в началото, а имота на по-късна фаза струва примерно 130 единици, новия купувач ще плати на теб първата вноска и надценката, или в този случай 50 единици, а към инвеститора ще продължат да се дължат останалите 80 единици. Това е доста популярна схема през последните 4 години. Толкова, че някои инвеститори вече слагат клауза, че са съгласни друг да стъпва в договора за ангажимент. Москитари БГ, ако ти предстои да купиш имот, последвай ни!